Добре дошъл на ден номер 2 на 24-дневното предизвикателство. Предполагам, че след тренировката вчера може малко те болят краката и гърдите, но това е окей, защото това сме го взели предвид, правите тренировките. Така че ще разпределим така упражненията, че мускулната треска от вчера да не ни влияе чак толкова много, или да се възползваме от фитнес правилото клин избива, или ако се правим вчера крака, днес пак може да ги раздвижим като част от просто една активна почивка. Или активно разпускане на краката чрез тренировка на определената мускулна група, която отваряме вчера. Anyways, днес ще направим така наречената The 50 или The 100 Workout, в зависимост от твоето фитнес ниво, ще направим 50 или тренировката 50 или 100. Сега ще обясня какво представлява тренировката. Това са поредици от упражнения, които повторяните им ще слизат от 50 надолу през 5, докато не стигам най-накрая до 5 повторения от последните упражнения, които ще бъдат бъдата. Сега ще видите тук, дясно екрана от мен. Упражненията, които ще правим днес, са 50 клека, 65 катерачи, 40 напада, 35 коремни преси, 30 странични напади, 25 високи скока, 20 разпълнения на ръката от планк, 15 въздигане на краката, 20 целопори, 5 бърпита и това ще бъде тренировката The 50. Ако ти се чувстваш малко по-напреднал и искаш да увеличиш натоварването, просто умножи повторенията по 2. И така вместо да правиш 50 клека, правиш 100 клека, вместо да правиш 65 катерачи, правиш 90 катерачи и така надолу. Ако искаш още повече предизвикаш себе си, прави по 5 бърпита между всяко упражнение. А сега, ако сме добре загрели, сме готови да започнем с упражнение номер 1, като правим повторенията, до тогава, докато не почувстваме лека умора, идеята е да разделяме много повторение на малки серии, които да ги правим с много малко почивка между тях. Започваме с упражнение номер 1, което ще бъдат 50 клека. Не забравяй, ако правиш тренировката с мен, да ме отбележи в Instagram след от тези тагове, за да видим хората, които сме в нашото спортно комьюнити, че и ти си част от нас. Тренировката днес няма да има таймер, правим със собствено темпо, започваме с първо упражнение, което са 50 клека. Аз лично ще ги разделя на 5 серии по 10 повторения. И работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Една първа серия, разпускаме краката между сериите. Идеята е вчерашната тренировка, която имаше така повече крака, днес да изпием в кривички мускулната треска. Начало на рунд номер 2-10 клека. 1, 2, 3, скоростта не е важна тук. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 повторения. Също така, вземете си вода, вземете си хавлия, така че леко си спитете на жълудовете, може да пиете пота, да пиете вода, за да не се дехидратирате. Не забравяйте да не препивате с вода. Серия номер 3. 10. Работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30 повторения. Да, 2 серии по 10 повторения. Разбира се, вие може да правите по-дълги серии или по-малки серии. 10 серии по 5 и както мен 5 серии по 10. Начало на серия номер 4. 10 клека. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Последни 10 повторения до края на първо упражнение. Завършим 50 клека. Спускаме краката. Това, което обичам да правя да разпускам краката, е да хвана квадрицепсите и просто ги раздвижа наляво и надясно, като лек масаж между рундовете. Рунд номер 5, 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 за 50 повторения. Край на първото упражнение. Минаваме към 45 катерачи. Слизаме долу в позиция на лице опора, както правихме вчера. Дясно коляно към ляво лакът, ляво коляно към десен лакът. Тъй като са 45 повторения на страна, ще направим една серия с 25 повторения, една серия с 20 повторения. Когато си готов, 3,
и 25 отворение на страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Става още 20 повторения. Ако искаш да бъде малко по-лесно или да разпределиш по-разномерно повторението, ако това упражнение, може да направиш 3 серии по 15 повторения за общо 45 повторения на страна. Готови? С тези два, които правиха 25 повторения, остава втора серия по 20 повторения за край на второ упражнение. И работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Край на второ упражнение. Трето упражнение. 40 напада. Напада, който се влява, стъпка напред, връщаме назад, стъпка напред, връщаме назад. Ще направим общо 40 напади, като ще го разделим на 2 серии по 20 повторения или вие може да направите 4 серии по 10 повторения. Отново, това зависи изцяло от вас. Този път ще ги броим ляв и десен крак, ще ги броим за 2 напада общо, т.е. по 20 напада на страна. Начало на първа серия, работа. 1, връщаме. 2, левия крак, натиска далеч от нас. 3, отново изпутваме. 4, връщаме. 5, реципрочната ръка за баланс. 6, 7, 8. Глезена също трябва да стегнат за баланс. 9, 10, още 10 от трене. 1, 2, преден крак, избутвам назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Край на първо точно 2 серии от това. Отново с колкото повече навлизаме в тренировката, колко повече загряваме, толкова по-подготвяне става мускулатурата и толкова по-лесно става. Поне така изглежда от новата камбанария. Ако се замислите, че някой би си казал колко повече напредва тренировката, толкова по-трудно би трябвало да става, но в интерес на света, малко след средата, вече тялото е достатъчно загряло, че нещата се улесняват. Начало на втора серия от топ 40 напада. Много тръгвам с ляв крак, този път. 2, 3, 4. Абсолютно стегнат предния крак за баланс. 5, 6, 7. Можем леко да отворим в страни за повече баланс. 8, 9, от централната линия отварям в страни за баланс. 10, още 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 20. Трябва за общо 40 напада. Минаваме към следващото упражнение. Това ще бъдат 35 коленни преси, в които едновременно ще свиваме и краката, и колена, така наречените кранчес. Идваме на земята. Тя ще развим на 2 серии по 10 повторения и последна серия 15 повторения. За общо 35 бройки. Готови. Изпълваме краката и ръцете на главата, само може да направим едно повторение. А ако сте по-начинаещи, просто приберете краката в тялото и избутайте лактите напред. Тоест, идеята не е вратичката да влезе навътре към колена, а вратичката мине напред. Готови, 10 повторения, първа серия. Работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почивката между сериите обръщаме по корен, правим така наречена кобра, за да разтегнем коренната стена, прибираме се към тялото, поглеждаме към тавана. Коренната мускултура, в принцип мускул, който се възстановява много бързо, така че може да правим малко по-малко почивка,
между сериите. Втора серия, 15 повторения и рамица. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Много прошено по време, много разтягане. И подготвяме за последна серия, която ще бъде с 15 повторения. Доби и 15 повторения работа. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 още 5, 1, 3, почва да кори, 2, 3, 4, 5, заобщо 35. Повторение, следващо упражнение, странични напади, 30. Латерални напада. Как се изпълнява това упражнение? Разтваряме краката малко по-широко от широчината на раменете. Ходилата са в 45 градуса. Малко по-широко от раменете казвам. Краката са на 45 градуса. Ходилата са на 45 градуса разтворени настрани. Пускаме в ляво. Пускаме в дясно. Коляното върви. Коляното следва пръстите на 45 градуса. Ръцете минават напред, за да може да сваляме таза, минава назад. Може да е по-лесно да прокладете малко повече краката за повече стабилност. Това значи, че активирате и повече странична и задна част на плутеуса, задна част на краката. Готови? Тук ще направим 3 серии по 10 повторения. Като ляво и дясно се борят за 2 повторения. И рано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Трябва да серия, това е още 2 серии по 10 повторения. Много да напомня, не забравяйте да ни тагнеш в Instagram, следите хаштагове, които виждаш тук, за да мога да видя, че ти правиш тренировките и да те репостна. За може останалата част в видеото също да види, че вие сте един от тях. Най-много ви харесва, когато качете ми рок в Инстаграм и репостна, да видя как някои приятели си казват: о, аз не знам, че той тренира. Събират се, тренират заедно и така спортният дух се засилва и се предава към така наречения домино ефект. Много яко, като видиш някой твой приятел също се интересува и прави нещата, които ти правиш. Това е серия номер 2, 10 повторения, странични напади. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Последна серия от 10 остават. Глътка вода, но не припивайте. Най-много се усеща, когато прекалена стечност или с храната при тренировка, време на големите преси или когато правим някакви скоци, защото тогава да се движи повече стомаха. И става неприятно. Серия номер 3. И работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Повторение. Следващо упражнение. 25 високи скока. Тук целта е да скочим и да вдигнем коленете поне на височината на кръста. 25 високи скока ще бъдат разделени на 5 серии, 5 повторения, с една малка почивка между тях. Това е по-динамично упражнение. Отново включва краката, но тук при приземяването се може да балансираме, също влиза и поема. Без да чакаме прекалено много, минаваме към серия номер 1, толкова 5 с 5 повторения. Готови и работа 5 високи скока. 1, 2, 3, 4, 5. Разпускаме краката. Чуваме, чифката е кратка, за да не губим форма. Начална серия номер 2, 3 и работа. 1, 2, 3, 4, 5. Опа, пускаме краката. 10, общо 25 повторения. Надявам се, сериите долу да не се серят пред такива скоци.
опитвам се максимално подготвя нещата, така че да не пречим на хората, които са потвали до нас. Но това е, което се случва през изградството, много за бес. Начало се 1 на 3 и раут. 1, 100, 2, 3, 4, 5. Ако някакъв се седа да се размърнете, че скачате, просто ми прекарете да сега на част към видеото и той да тренира с вас. Хората, които тренират, са по-малко от време. Последни две серии, готови, раут. 1, 2, 3, 4, 5. Много малко почивка, възстановяваме дишането. Последна серия. Рао. 1, 2, 3, 4, 5. Минаваме към следващото упражнение, което ще бъде изпълнено в позиция на планк. Изпълваме дясна ръка и лява ръка, за да може да ангажира максимално много корема и коремния пояс. 20 повторения, като лява и дясна ръка ще се броят за едно повторение. Тук ще разделим упражнението на две серии по 10 повторения на ръка. Ето ще стане така леко на диагонал от вас. Идеята да държим кръста и корема максимално стегнати, да насладяме таза към земята, за да може да това да активизира корема, защото това е нещо, което работи най-много ядрото. Готови, раунд. 1 и 2 и 3. 5 и 6, краката ми ще бъдат 7 и 8 и 9 и 10 и край на 7 номер 1, точно 2. Тук се усещат как се натрупва мората от краката и как с подстъпените мускулни групи, които трябва да работят с упражнението на краката, поемат истински темич, истински щетин. Готови за серия номер 2, точно 2. Позиция на планк, стягаме корема, 10 повторения на ръка. 1, 2, 3, 4. И дръжте кръста високо горе. 5, 6, 7, 8, 9 и последно 10. Става 3 упражнения. 15 въздигания на краката от лек, което упражнение се прави, 10 лицеви опори и 5 бъркета в края на тренировката. Ставаме на земята, където бяхме до сега. Продължаваме следващото упражнение за корем. Лягаме на земята, слагаме на ръцете под задника или под таза. Изпълваме краката напред и правим 15 въздигания на краката, като се стараем да бъдем с почти изпълнати крака, като навръщане краката не е докосват земята. Той раунд 1, не е докосват земята, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 5 повторения, 1, 2, 3, 4, 7, следващото упражнение на целите опори, които ще бъдат 10 на броя, пак оставаме на земята. Тук може да ги правите на колене, ако не се чувствате достатъчно уверени. Ако сте уверени, отвесите се опори веднага, днес ще работа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставаме горе и подготвяме за последното упражнение, което ще бъде и нашият, може би, най-добър спътник по време на този 24 дневно предизвикателство, защото едно от най-изморителните, най-комплексните упражнения, които може да правите навсякъде буквално. Единственото, което имате нужда е три желания и може би 2 квадратни метра свободна площа. 5 бъркета, начинаещи, изпълват само краката назад и се изправят напреднали. Лягат много в отпусене, да се опорят до косо от гирката земята и скачаме горе. 5 повторения. Раунд. 1. 2. 3. 4. И последно. Това беше тренировката The 50
или The 100. Това, което вие сте избрали, разбира се, отговаряш на вашия фитнес левел. Благодаря ви, че бяхте с ден номер 2. Не забравяйте да ни тагнете в Instagram, след тези хаш овери, които виждате тук, за да може да ви репостнем и се видим отново утре ден номер 3.